И какво става YouTube? Ние сме The Crew Gaming и пак сме тук. Намерих Равин. Да, той не ме е Равин. Намерих Равин, да. Това е същия път. Ма не може. Намерих Равин. О, да. Почваме да строим къщи, защото си. И да, както миналия път казахме, тук къща ще правим. Да, машини трябва повече. Неща. Еми аз тук имам горе някакви вълшебни айтеми. Имаш и някъде вълна, знаме. Аз па вълна. Тако. 21 желязо. Не, 21 голд и 5 желязо. Такова бе. Виждаш? Гледаш. Въглища бе. Ти са в честа, гледаш. Чу. Па тако, смятам от други епизод да направим фермит. Гледаш в честа. Да. What the fuck. И аз викам от други епизод да правим фермите и да. Други епизод съм в равнина. Добре, значи от по-други ще правим това, фермите. Окей, аз почвам да правя къща. Сега тук ще правим къща. Какво ти трябва? Да пест! Това сме го чупили, човек. Ти си го чупил, не аз. Аз съм нека вълшенка, не съм чупил нищо. Хайде. Къде регна, бе? Аз съм тук отново. Значи, не дай печи такова, картофите. Не бе, аз такова. Това е грозно. Кое е грозно? Това. Да ви го правиш. Да факт правя къща, човек. Грозно. Ще е нещо грозно в това. Айде да бъде пъти тогава. Айде не. Тогава поведе вече. Добре, сега какво ще правиш? Ще търся 9. Добре, намери камък. Имаме 2 стака. Не, стак и 20. Добре, намери дърва. Имаме и дърва. Чекай сега, сигурно стак ще имаме някакъв. Трябва сега другия път, айде направи някъде къщата. Под вода. Или нещо подобно. По-екстремно. Къща под вода. То е стоянно. И аз не знам, да, не е лошо идея, наистина. Във въздух под водата някъде. Да, във въздух, аз в Енисъл така бях правил. На... Всъщност, знаеш какво има? Имаме си коста, нали знаеш? Който ще го накараме по дресър на Майнкрафт. И той страда еки. Оня вълшебник. Да. Също, може да си направим... Да. Къде е това, бе? Ето. Аз си направих тук всичко Iron, няма проблем. Не. Какво са правил Айрон? Бати вълшебника! Добре, с моя Айрон, да те... Какво е? Тихо е. Бати гейшата. Какво? Взем года, тя гана да се направя град отгоре, сега ще мреш. Направи си броня. То нищо хубаво не става отгоре, освен броня. Ничка. И така да не бе. Защото всичко друго е пълно, колкото се чупи толкова, че няма казах. Направи си един подарък. Благодаря. Ей! Сериозно? Да. Какво е пак? Пак е нещо, бе. Иска съм готин дебат, секси, бе. Сега епизод не знам кога го пуснах, май беше и половина. Да. Отново предполагам, че ще е 20 минути. Да. Добре, къща ще бъде някаква мояка, много странна. Да. Ще виж къде са влиза човек. What the fuck, яла тука, яла при мен, да виж нещо. Какво? Яла. Къде са? Обърни се. Ага. Яла. Виж какво е странно, човек. Кое? Виж. The fuck? Колко пият тук и ферма ще се направи. Намерих такава червена гъба. Да. Днеска само аз намеря работи, яке. Намерих тиква. И аз имам тикви. 2. И аз имам 2. Браво те. Добре, виж, тук същото, глед. Ама аз имам тиква и гъба. Бати байома, човек, бати глупавия байом, гледам се. Да, предполагам, че това тук ще ни къща после да отива. Гледа, Не, съместим, си намерим друга хубава къща, някъде. Намерих. Човек, тук е пълно саплинги. Дай ги последим пак. Нормално е. Добре, имам... Не, дай около къщата. Имам към 17 саплинга, човек. 19. Човек, не дай около къщата, ден се спавнат животи. Точно да е, добре. В смисъл по животи ми правят
чудовище. Слагам друго. В тези саплинги се направим някаква фермичка. Дай от другите епизоди. По-нататък. Сега нали само къща ще стоиш. Мари събери такова Дърво. Не, пясък. Отдел го няма този песък. Виж тук колко много ужасно, ама много вода. Ма няма песък във водата. Усети. Какво е това? Има май се стъмнява. И сериозно и това му кажеш, че... Абе, чакай, бе. Добре, точно. Като е. Добре, кажи ми как мога си такъв... Добре. Би да мога твой чест. Не, виж, това полезно. Да. Чак си направя една такава лопата. Що съм пич? Добре, що не мога да се отвори всъщност. Добре, ще бъде така. Защото служи отгоре да ска човек. Без къде ума. И да, и се взехме в ръце и вече ще снимаме и да. Нямаш какво да кажа. Добре. Закончик. Геймър ще ми. Добре, сега, значи. Всъщност, тук ще бъде така. И се влиза от Бе, викаме му аби с билдъра. тук. Таги! Дай такова да спим, ако искаш. Не. Не, сериозно. Добре, май, не. Добре, твоето, какво ще го държиш, ще ми не ясно. Бега няма спъл от тебе. Аз ще направя каквото водиш, виж, аз по-отгоре, отдолу, негодник. Айде, лега, бе! Чак, че такова. What the fuck? Какво стана, бе? Чупи да не го. Кога па стана? Не го отравнявам. Ще тониш, умириш. Сериозно, стига, Айде. Не са. Стига, ще умра, бе, павня. Айде. Че он бие с опатата, бе. Не, сега, айде. Но помисля да само, ако да нещо ще умирам. Си виновен, си път в бълъка. Айде. Постана, айде, ето. На фак! Видя ли? Ето тук е едно зомби човек и изчезна. Не, това... Що... Това е било патка, бе, мама гъ, бе. Дай ми това, бе. Добре. Да, бе, двойно. Бе го тука. Добре. Ела, че тук има някакъв... What the fuck, сте скелети, бе. The fuck? Убий го, брат. Абе, как те са два? Убий го, бе. Чека ми, че са бие това, бе. Сърце. Дай го, мен ще ме вземат. Умря. А къде? The fuck? Yes! Какво? Браво. Нищо, че щупа. Аз тако. Yeah. Ще ходя за камък. Окей. Ето, Много саплинги, the fuck. ето е така, ето така ще се направя нещо като... Нещо. Нещо като мина, човек, знаеш как ма кефи, така е. Абе, дърво имаме ли, бе? Да, много. Да, много 64, the fuck. Да, стига ти. Не преработвам. Добре. Е така тук мина, вероятно, да. В смисъл, то няма да ще мине, просто ще купам само за камък. Добре. По-нататък, да. Да, what the fuck, какво правя в момента, ясно не знам. Събери такова, събери пясък. Не мога да купа камък. Айде събери пясък, бе. Купа камък ти казах. Аз правя къщата. Аз купа камък. Взимам, там, като иде. Хубаво ще събера от мен да мине, що съм пич. Затова, дето не сказа, събери, ще бъде къщата 2 височината. Нещо грозно, вероятно. Защо ми пишката, бе? What the fuck, каква нейт... Защо става така? Ето. Да, има много пясък. Но, пълно е човек, не мога да се ви водата от пясък, честно казвам. Не виждам нищо. Нещо. Това е просто пълен шиван...
Вълшебен бък. Сега там. Това е екстрима. Каня, бабум, тъп, панкрас. Аре, бе. Нищо. Ще джампим по това. Само да кажем като джумп, да факт падна. Значи, може би тук като не мръзна да оцеляваме, т.е. към трети четвърти клип някъде. Добре. Поснимаме на джумпа. Да. Има джумп. Има една песен, ама тя на без нещо за джумп. Това е омага, човек. Аз виждам глината такова за пясък. Ко? Не. Човек, тук няма почти пясък, какво става? Това е такъв байнал, ти кога искаш. Имахме цяла пустина с пясък, сега нищо няма. Това не е истина. Така. Ето е. Добре, бати. Бати смачкания байнал, човек. Гле, бати разбитания покрив стана. Да, той байнал ти веднъж, ти не му стоиш. Не, смотан покрив се получи, някакъв бати. Сега като ти ще припадна от къстата. И ще садна от живота и почва нема с нея стоя. Добре, тук що се получава така? Защо ти си го превърват? Бях пишката по тебе. Съдни от живота. Умри. Жени се взява. Искай сега да стане на гейммод и телепортирам отгоре да умреш. Искаш. Колко такова ще ти трябва пясък? Не е малко, той иска да облицоваме цялата къща. Да, облицовай се. Да ги облицоваме с диаманти. Си пекал нещо. Не. Пилета, фак. Откъде ще влизаме? Добре, ще влизаме от тук. Ето, вероятно ще се бе стак. Брат, помощ! Идвай бързо! Но да, ще дала съм до край на мапа. Окей, само ти кажа, че айтемите ни изчезват. Що? Защото бе искам, че изчезва. Вълшебник. Как ще чупиш честа, бе? Тъй. Как се чупи чест, бе? Как се чупи чест? Чакай, че аз сам не знам де... Нас идва така, че може би е малко на душа. Писано в живота. Той няма си фана никога гача. Ама телепортира от тебе, че забравих пътя. Не дей. Намерих го. Солпа се фана на гадже и тя го заряза и така. Топа, се да се обади. Маклина, какво стана, бе? Добре, и после колко ревала му мисля? Да, умрял съм. Ревали? Да не кажа на кой гачето беше, да. Ревали? Сада, бе! Кое е гачето ми, кое? Сега има няма спомена, да. Беше ма пак? Да, ама какво беше? Готина? Да, бе. Да. Не. Ама, да. Нищо няма, какво има? Да, бе. Какво имаш, кажи. Кажи ли какво? Нищо. Какво е? Нищо. Кажи. Бе. Ще го напиша в чата и ще се оцен... каква е тази грозна къща, бе? Бе, пишката, каква искаш да направим? What the fuck? Аз мисля, че е нещо... Майко ми. Напред ти като си зорлива. То се рече, че ти си стоя, човек, то... Какво искаш? Да те е бав билдър, напред ти къща. Да, се фал на една дес, че мога стоя. Не сега се фала, просто. Да. Сега правих. Обикновено вих, аз мога стоя, можеш много. Да, виждам. Това е някакъв покрив, някакъв вълшебник. Сега не исках, ще си гаден. Да, бе. Да, само знаеш, след 5 минути такова. Спирам епизод. Окей. И снима още ги. Да, 1000. Добре, защо няма крафтик тейбъл, това ми не ясно. Ето. Ходиш, нас. Не. Абе, стига, сериозно. Да, бе. Що си направил това? Що пък не? Наистина, проси, що по-не? Падна. Нямам кръв.
Да. Ай, напи го в чат, това да трябваше пишеш. Ево. На някой телефон ще звън. Не дей пи. Не дей би пиратата около нас. Чо ще направим по-нататък филм. Експлифер, но е. Да. Ай, добре. Браво, имам ли някъде тука? Къде за тебе не. Прашу сега не си. Това как... тия командите... Тия... Знаеш какво ще направим после в друг епизод? Такъв анблок. Тия с такова кефети тебе. Да. Без това нещо така е готово. Че по-лесно са такова смисъл. По-лесно са правя повечко. Искам така. И то така взете, стана. Ева 16. Етаж. А? Ще има втори етаж. На който ще спим. Айде ти направи първи. То? Его стъклат. Стъклат. Абе, колко горе-долу излия клипа, бе? Голям. В смисъл минути ви. Гигабайт. Изглеждам сигурно 30-40. Аз ще взех това така много да не... Омага тако хош кой влеза. Ай, ще слоним това стъклата, тия типа и ще успеем. Тук слагаме на покрива стъкла. Чай махна тя работа, защото не трябва. Да, вероятно да ще слага. Да, бе. Добре бе, защо бе? Какво? Що не ми стигна това нещо? Сериозно, едно стъкло не ми стига един блок. Абе, не мога. Така. Имаме един стак стъкло. Това не бе стъкло, панел такова. Чай виж какво съм направил пътя. Стига. What the fuck? Какво е? Добре бе, слаб пост, това ще помахам, така че. Да. Добре бе. Някой път ме изумяш. Аз ли гледай, какво е ако? Не, това чупи. Това дета съм го щупил. Бъди от се. Добре, и както и да е. Яла тук спрем крипа, бе. Чакай да махнем малко. Добре, друг епизод ще направя покрил. Е така. Това тук няма да го знаеш. В както и да е. И да. Що гледай, какво е ако бати ти от? И да, Ай, стига не. си ма била. Да бива. То път точно, защото ти така. И да, довиждане YouTube, ние бяхме The Kill Gaming и да не забравяйте да се абонирате за нас. Още сме на Хоргейм. Ай, чао. Ако ви е харесал, да. Айде.